Огънят и водата в AI. Къде срещата между човек и машина ще промени професиите? Огънят гори с нетърпение, иска да твори, да руши, да започва наново. Водата тече спокойно, изчислява, пречиства, помни. Когато се срещнат, се ражда The Steam – движението напред. Това е Augmented Intelligence. Днес вече не говорим за изкуствен интелект срещу човека, а за увеличен интелект – Augmented Intelligence. Концепция, която IBM и други технологични лидери описват като партньорство между човешкия творчески импулс и машинната аналитична прецизност. Огънят е нашето желание да създаваме. Водата – алгоритъмът, който ни охлажда и подрежда мисълта. Заедно те образуват The Steam, която задвижва следващата индустриална революция. Инженерство и роботика. Когато импулсът среща алгоритъма, инженерите използват AI за създаване на симулации и оптимизация на проекти, от микрочипове до автономни системи. Роботите вече се обучават не само да изпълняват, а и да предлагат подобрения, базирани на натрупан опит. AI компенсира човешката нетърпеливост, анализирайки всички сценарии, докато инженерът вижда голямата идея. В резултат се появява нова роля – оркестратор на интелекта, който управлява взаимодействието човек-машина, маркетинг и съдържание, изкуството да преведеш емоцията на езика на данните. Маркетолозите използват AI за анализ на аудиторията и поведенчески модели, но творческата искра идва от човека. Алгоритмите могат да предложат хиляди вариации на послание, но само човекът усеща нюанса на автентичността. Augmented Creativity – модел, при който AI е редактор, а човекът е разказвач. Балансът между бързина, машината и емоция, човека, води до съдържание, което звучи истински. Операции и услуги, където ефективността става човечна. В обслужването AI поема рутината. Отговори, резервации, заявки, за да освободи време за човешка емпатия. Аналитичните системи предвиждат нуждите на клиента, но именно човекът решава как да отговори на тях. В логистиката, Augmented Intelligence оптимизира процеси, но гъвкавостта идва от човека, когато нещо се обърка. Така се оформя нов тип професионализъм – тихо сътрудничество между импулса и анализа. Каква е поуката? Огънят на човешката амбиция и водата на машинната логика вече не се борят. Те се смесват. Истинската сила на бъдещите професии не е в замяната, а в синергията. Човекът носи смисъла, AI – структурата. Заедно те създават не просто автоматизация, а Augmented Intelligence – парата, която движи бъдещето напред.